момента съм заместник директор на 192-ро средно училище Христо Ботев в Бистрица. Там работя от вече 9 години. Реших да уча аудиовизуален дизайн, защото в нашето училище вече няколко години въведохме една иновация, която се казва дигитални изкуства в туристическата анимация, която така съвсем аматьорски в началото ние решихме да започнем да обучаваме учениците в аудио и видео. Нещо, което към този момент нито един от нас не знаеше как се прави, но се появи един проект за изграждане на училищен STEM център и ние тогава решихме, тъй като вече години наред бяхме правили някакви съвсем аматьорски видеа, съвсем аматьорски записи, решихме, че можем да развием училището в тази област с аудиовизуален дизайн реално. Към този момент аз даже нямах идея какво е аудиовизуален дизайн. И в началото започнахме абсолютно аматьорски да правим това нещо, след това обаче трябваше да въведем учебен предмет, който ние да преподаваме на учениците това нещо и така се породи всъщност необходимостта някой от нашия колектив да запише висше образование с тази насоченост. И след така един доста дълбок ресърч, който направих, установих, че в България изобщо единствената специалност, която обединява аудио-видео, че дори и част фотография, е аудиовизуален дизайн в Софийския университет. Всъщност преди тази година цялата ми информация, целите ми, по всичките ми познания, които имах, всъщност бяха от различни източници в интернет, които аз търсих. Но цялата ми информация не беше систематизирана. Това, което се случи сега, аз на първо място систематизирах цялата си информация за един аудиовизуален продукт. На второ място, особено покрай аудиото, имаше неща, които в аудиопродукцията, в аудиодизайна, неща, които аз абсолютно нямах никаква представа за тях и в момента съм изключително благодарен, че изобщо можах да запиша тази специалност, защото цялата тази информация изключително много ми помага на мен, за да мога да бъда един така по-добър професионалист в тази област. Също така в частта в едитинга, особено, изключително за първи път аз започнах да се занимавам с ефекти. Имах така малка идея от ефекти преди това, но всъщност с тази специалност аз започнах да се занимавам с ефекти, които както и на After Effects, така и на Fusion в DaVinci, тъй като аз работя в DaVinci. Опитвам се цялата информация, която имаме ние в случая за After Effects, аз да се опитам да я направя на Fusion, което ми е така допълнителна задачка, но пък е и предизвикателство за мен, тъй като работя вече с тази програма, с DaVinci и ми се иска всъщност да надградя нея и по този начин адаптирам всичките всъщност неща, които са ни преподадени за After Effects, както и за Adobe Premiere на DaVinci и това е едно предизвикателство, но аз го приех и мисля, че е едно добро предизвикателство, което така успявам да се развия чрез това нещо. Определено едно от трудните неща ми е работата с звук. Това е нещо, което правил съм преди, в интерес на истината преди много години. Един път попаднах, исках нещо да се занимавам с звук и попаднах на програмата Sequoia. Съвсем случайно, тогава имах един лаптоп, реших да си инсталирам, да видя какво е това. Инсталирах го, бях като индианец вътре в тази програма, абсолютно, защото нямах никаква идея какво се случва. Направих си няколко трака тогава, опитах се нещо да си миксирам, ама като за някакъв нещо абсолютно супер бейсик беше и това ми бяха опитите. Мисля, че още един-два пъти съм работил с програмата Reaper и с още няколко с Audacity и с няколко такива така по-бейсик програми, но всъщност тук след като дойдох в дисциплината мастеринг процеси, вече разбрах всъщност сложността и комплексността на цялата работа с звук, която е изключително доста сложна, бих казал. Доста сложна, изключително много човек трябва да се посвети на това, защото някак си може би отстрани човек като гледа звук и видео и си казва, нали, видеото е тук, не че е просто, напротив, не ме разбирайте погрешно, но работа с звук много често остава така някак си пренебрегната, особено и в България, това, което забелязвам по много български филми, че звука в българските филми не е това, което трябва да бъде. А пък всъщност звука изключително много влияе на нашите възприятия. Чисто психологически влияе на един човек, когато седне и тръгне да гледа даден филм. От началото до края звука влияе изключително много. И изобщо работата с звука е изключително важна и на мен ми беше нещо така по-ново, особено в частта с работата с DAW, защото аз съм се занимавал с звук, но с лайв звук.
Озвучавал съм събития, още преди да започна да работя в училището, в което работя. Аз много години съм се занимавал с звук, с озвучаване на събития, конференции и събития. Това съм правил много време, но всъщност работата създал и студийната работа, запис, обработка, миксинг, мастеринг, това е нещо, което всъщност не съм правил и е изключително трудно и предизвикателно. Докато примерно с видеото, с операторска дейност и с едитинг съм се занимавал вече така няколко години така по-задълбочено, но звука беше нещо наистина ново за мен. Смятам, че всички, които учиме, наистина сме много различни, но има нещо, което ни обединява. Това е точно нашата страст към аудиото и към видеото, към тези две части, към звука, към видеообработката, към цялата тази дейност. Това е нещо, което ни обединява. И към бъдещите студенти, които искате да запишете аудиовизуален дизайн, заповядайте, защото това е една изключително актуална за 21 век специалност, която вие може да завършите. Така че заповядайте и мисля, че правилното място е Софийския университет.